Продължаваме с тема по ваш сигнал. В сезона на отпуските ще ви дадем един пример за това колко е лесно да ви бъде провалена почивката, ако комуникацията с харесаното в интернет място за настаняване не е много добра и навременна. Владислав Иванов и неговата съпруга Кристина, заедно с 4-месечното им бебе, избрали Велинград за място на своя летен отдих. Избрали хотел и всичко било наред, докато не отишли на място. Какво се е случило по-нататък? Ще научим сега от Антон Чавдаров. Добро утро! Добро утро от Велинград. Здравейте! Спорът е за едни 900 лева, за една резервация и за една стая, като проблема тук е дали тя е била достатъчно голяма. Тук при мен са семейството на Владислав и на Кристина и управителите на хотела. Първо към семейството. Здравейте! Добро утро! Разкажете ни всъщност какво се случи и защо се получи този проблем. Ами ние си настанихме в 11 вечерта съответния ден. Направихме си резервация за 6 нощи през сайта booking.com. Както винаги, винаги търсим хотел 4 звезди нагоре, защото държим на качеството заради бебето и на хубавите стаи. И си помислихме, че Велинград, нали, понеже е спа столицата на България и съответния хотел е в центъра на града, си резервирахме двойна делук стая и си решихме, че е супер, защото в други хотели е точно така. Обаче като влязохме, тя беше стая номер 107, ни дадаха на рецепцията, платихме, дадаха ни гривните и се качихме вече. Бяха ни запазили вечеря, както оговорихме преди. Но ние разгледахме стаята и не ни хареса, защото беше малко и нямаше условия за бе, защото ние имаме 3 куфара с мъжа ми. И съответно няма къде да сложа всичките неща, а и няма никакъв балкон или комарик на прозореца и съответно се чувствахме като затворени буквално и отидахме веднага на рецепция долу. И жената на рецепция беше много учтива, реално само тя беше учтива с нас. И ни каза на следващия ден да говорим с менеджерката на хотела и ще ни върнат парите. Искахте да напуснете стаята и да ви върнат парите, така ли? Да, съответно, защото не сме ползвали нищо на хотела, никакви услуги. Върнаха ли ви парите обаче? Не. Не. Категорично отказаха да ни вършат парите. Предложиха на следващия ден стая, която се освободи няколко часа, след което ние сме се вече преместили в другия хотел. И в общи линии това е. Ние отказахме. Защото и в другия хотел няма как да ни върнат парите, защото вече сме настанени на друго място. Добре. Към ръководството на хотела сега Салих Кунгьов, който е управител тук. Добре. Здравейте, добро утро. Какво се случва? Защо всъщност не са върнати парите? Има ли как да се върнат парите? И отговорили ли сте на, така, на обещаното в офертата? Ами аз гледах резервацията на въпросните, на въпросното семейство. Те си направили резервация за двойна делук стая, която вие видяхте по оферта. Аз мисля, че те са видяли нашата оферта, какво е написано като предлагане в въпросния сайт Booking. Чух, че са добре запознати с това нещо. И мисля, че по оферта ние не сме ги подвели. Още по-малко измамили. А по закон не сте ли длъжни, щом не им е харесало, веднага да върнете парите? Значи в въпросния сайт Booking ние сме го обявили като условия за анулация. И в условията пише, че при анулиране до 5 дни преди настаняването, връщаме част от сумата. Но това означава ли, че каквото и да предложите като стая, няма да върнете парите? Ние не предлагаме. Ако ние грешката е в нас... Нещо по-различно от това, което да, сме резервирали. Ако грешката е в нас, разбира се, че ние ще върнем парите. Аз не разбрах къде е грешката. Ето я резервацията на госпожа Иванова. Ето го какво е заявила. Ето я стаята, описана в Booking. Стаята, описана в Booking, през който сайт те са направили резервация, пише 30 квадратни метра. Мисля, че е така. Те търсят в вечерта на настаняване, те казват, нали, като основание за напускане, че няма кухненски бокс. Никъде не е описан кухненски бокс. Аз не видях да има описан кухненски бокс. Видяхте ли да има кухненски бокс описан, наистина? Не, никъде не беше описано. А ние искахме стая, която предоставя тази възможност да има кухненски бокс, защото съответно с бебе ни е необходимо. В крайна сметка, колко пари загубихте?
980 лева с някаква туристическа такса, която никъде не съм плащала туристическа такса, защото нали сме в България. Ние сме български граждани, това ми става малко странно. Но както идея, ние питахме на рецепция дали има свободни други стаи, където да ни настанат и нямаше в съответната вечер. И ни се преместихме в другия хотел и на следващия ден и менеджерката като комплимент ми каза по телефона на хотела да се върнем в по-голяма стая в техния хотел. Обаче нямаше как, защото вече сме настанени на друго място и оттам също няма да ни върнат парите и няма как да загубим това. Тоест сега за една почивка от 6 нощувки сте платили в 2 хотела, така ли? Излиза. Да. Колко ви излезе цялата почивка? И към 2000. От които 980 сте дали реално без да ползвате. Точно. Нищо не сме ползвали. И съответно стаята 100% не ни стои празна, се продава пак. И сигурно хората са си взели от хотела още една сума от други хора. Вярно ли е това, че се продава стаята? Ами първо започвам с туристическата такса. Тя е като закон за България. Предполагам въпросното семейство. Това... не го знае. Нека да се запознаят с закона за туризма. После, вие сами проверихте стаята, дали се продава или не се. Към момента тя стои свободна. Добре. Ние нямаме право да я продаваме. Добре, благодаря ви. Това е сюжета от Велинград. Това е, което успяхме да ви покажем тук. Благодаря ти, Антон Чевдаров. Проверка по зрителски сигнал. Сигурен съм и по-опитните хотелиери знаят, че винаги има по-умен начин за разрешаване на такива спорове и за излизане от конфликти с по-малко щети и с по-малко лоши впечатления.